Здравейте! Днес едно ново пътешествие. Посоката е село Косово. Ще минем през Белащица, Гълъбово, Хиджездравец, летовище Бяла черква и оттам към село Косово. Ще има доста изкачване. Ще е интересно, така че останете до края на видеото. В момента се намирам на централното площадче в село Белащица. Имаше тук едно малко изкачване, ето тук отдолу. 8-9%, може би така в порядък на километър-2. Хубаво така за първоначално напомпване. Изгребът ще бъде след малко. И сега продължаваме ето тук нагоре по пътя към Хиджездравец и след това Бяла черква. Ще се видим след малко. Като го и оборудването. Тук малко след село Гълъбово има една чешмичка, много студена вода, преди Хиджездравец няколко километра. Кратка пауза, горе-долу 20 на километра, малко над 20 км от началото на прехода. И на Хиджездравец ще направим нова малка почивка и ще има пак включване. На летовище Бяла черква. Ето тук идва пътя отдолу към Хиджездравец. Това представлява вилна зона. Има голяма чешма и доста станции, вили. Има ски писта. Заведение, което не знам дали функционира сега в момента или само през сезона. Но много тихо, спокойно, чист въздух. Едно хубаво място. Сега тук кратка пауза и продължаваме ето насам по черния път. Той прави един завой и тръгва нагоре, вече в посока село Косово. Така че ще има включвания по-нататък по пътя.
И така, здравейте от Косово. Китно-Родопско село, запазило своят автентичен дух. Има доста стари къщи, над 60. 5-6 от тях са паметници от национално значение. Сгушено в полите на Родопите, отвсякъде оградено с планини. Сега предполагам, няма толкова много постоянно живеещи хора. Идват събота, неделя, има много вили, много почивни станции, чист въздух. Така че е идеално място за почивка. И така, вече в Асеновград. Още малко остана до края на пътуването. Това е за днес от мен. Надявам се видеото да ви е харесало и ви благодаря за отделеното време. До нови срещи!